Три психологически трика, които карат хората да купуват. Номер 1. Ефекта на котвата. Първоначално предложената цена определя стандарта за останалата част от преговорите. Всички по-ниски цени от първоначално предложената изглеждат като по-добра сделка, дори ако все още са по-високи от действителната стойност. Номер 2. Ефект на дефицита. Колкото по-лимитиран е даден продукт, толкова повече хора го искат. Останаха само 2 свободни места. Хората придават по-голяма стойност на предмети или възможности, които са ограничени в наличността си, което води до по-бързо вземане на решения, готовност да платят повече и дори импулсивни покупки. Номер 3. Mere exposure effect. Това е психологически феномен, при който хората са склонни да развиват предпочитания към неща, просто защото са им познати. С други думи, повтарящото се излагане на стимул, независимо дали става въпрос за песен, човек или продукт, може да увеличи привличането към този стимул.